Всички, Димитър Динотов, пред вас направо заповядате за въпросите, които имате. Няколко думи за мача, какво ви хареса, какво не ви хареса? Най-хубавото, което ми хареса, че се разминаме без контузия. Това беше основното на този тежък терен. Това беше и задачата преди мача, че трябва да излезем без контузия. Какво не ми хареса? Не ми харесва качество на играта, разбира се, но на този терен трудно може да се говори за някакво качество. Има умора в нашите футболисти, това е видимо. Тези, които тренират и вчера сме тренирали дворазово, но това ви казах, че ще бъде съвсем нормален етап. Надявам се през 10-на дена, когато започне до началото на пренсото, да намалим натварянето и добора да бъде освежен. Иначе проблемите не стоят с контузиите на футболисти, с болестите на другите, така че надявам се в скоро време да започнем вече в пълноценен състав. Притеснява ли това, че не може да разчитате на някои футболисти и не може да видите как изпълняват натоварванията? Естествено, че ме притеснява. Значи, аз, моето желание беше да бъдем максимално комплектован състава, за да може да всички да тренираме и да се подготвят и най-добрите да играят вече в началото на шампионата. За голямо съжаление, знаете, получихме проблеми здравословни и това ни лиши от така важни футболисти, но все пак има време до началото на престото. Искаме се да вярвам, че ще бъдат готови и подготвени. Точно сериозни са травмите и за какво се касае, за кои футболисти? Еми не, някои има болести, такива, които в момента се лекуват. Надявам се другата седмица започна да тренира. Фал от няколко дни вече се завърна, тренира индивидуално. Знаете ли кога може да очаквате да се натоварва на пълни обороти според вас? Мисля, че до месец няма да може да тренира на пълни обороти. Ще го очакваме след това време. А тази затруднена атмосфера, възможно ли е да се търсят някакви попълнения или освежаване на отбора? Или... Не, трудно. Искаме след всичко да бъдат здрави и готови и тогава ще имаме не лош състав, но в момента не сме с много камерен състав. Но пак каза, контролите и резултата е последното нещо, което ме интересува. Това излезна пресрочно, каква е ситуацията там? Всичко стана. Той не е играл много давно, контузен беше и сменен. Да не получи някаква контузия.